Познаваме филми на проектор A-Open. Първи рунд. Реклама. 300? Не. Близко. Троя! Да, браво. Добре, найс. Ева. Рунд 2. Не е ли просто... Sharks. Джоус? Да. Джоус е... Аз никой Джоус не съм. Гледай, Фаскана, това е революция в киното. Рунд 3. Гън. Не. Нещо си. Топ Гън. Не. Трансформа... Не. Не. Добре, Жокер. Действието се случва във влак. Bullet Train. Да. Не? Да. Брат Пит. Да. Рунд 4. Люси? Да. Толкова. Аз викам това някак да е Луси, защото е най-лесното нещо на света. Не Ти най-лесното само нещо. говориш за Луси. Не най... Да, говорихме скоро за Луси. Не е вярно. Говорихме наскоро за Луси. Имам чувство, че не са скоро говорихме, но просто като каза Корея... Добре, аре, толкова това е, сега ще видите. Рунд 5. As soon as there was the first wave, there was the first surfer. Лило Не. Не. Имам чувство, че са тея пингвините от Кои? Мадагаскар. Не. Анимация е, добре, Жокер. Омага знам което е, къде има един петел, къде сърфира, нали? Да, ма как се казва? Не знам как се казва. Вече се Surf Life. примерно, нещо Близо. такова. Там си. Петелчо. Сърф. Да, и първото е сърф. Сърфкок. Тя че забравих аз. Да. Сърф. Сърфкок ли се казва? Не. Посока е. Жокер, посока е. Второто. Сърф лев. Нещо, да, не. Сърф сам! Да, браво. Алексче, получаваш A-Open. Виж, ти нищо не получаваш. Алексчето ще ти даде. Ще си Да пускаме гледаш. филми заедно. Да. Благодаря ви, сте страхотен проектор, нямам търпение да си го ползвам. Какво ще гледаш? Първото нещо, което си пуснеш на него. Жужуцу Кайсен.